Доста хора. Днеска ще правим ново YouTube видео. Играем и на крайница. Ама съжалявам, другите ги няма. Другите са крият на различно. Другия, ето го, другия е там, чакай. Нурчан. Миша го направи. Хора, ако не сте разбрали от интрото, играем креница. Елате да ви покажа. Ей, бързо! Ела тук. Майни са, бе! Ама тук ако не... Не. Ела тук да клекнем. Я трябва само да се завържа. Нурчан. Хора, Нурчан ни издади. Удари ма. Я дръж. И паси камерата. Много е мръсна. Ето хора. Сега сме по-хубаво. Ето. Дай да направим отново. Ела. Ето го единия. Ето го Зайо. И малкия Ицо. Някъде са край, не знаем къде. Айде влязам, защото го чувам. Микито идва. Майко. Аз идвам е тук. Продължавай. Мама му шейба. Бягай на среща гора. Посещал да маме. Той да ни идва хора.
Аз загубих всички. Аз тръгнах там. Загубих всеки. Там е малкия. Не, ние закрием навсякъде. Не. Къде Зайо и Васко? Не знам. Аз го загубих всичките. Али никой не може да ни види. Микито почти ще ама тикни. Зайо, прескача ми това и влизаме там. Минете от другата страна. Влез вътре аз. Ти ми държиш телефона. Не мога. Дръж. Набързо! От другата страна. Давай. Да го видим. Бързо. Няма го. Значи е тръгнал натам. Тука. Не, ние не излизаме. Само Микито, Васко, аз и Зайо. Ще излизаме. На къде е заминал той? Чакайте. Не, той е там някъде. На стъпка къде? Там. Аз го видях, там закачва. Я върете ти, Илин, защото си по-малко. Да. Го, там където е залегнал. Да. Там. Не. Това зайче ли какво ли? Там е. Дайте, бягай ми. Бягай ти! Ицо! Там аз го видях. Да, телефона аз ще да се жертвам. Аз се жертвам. Ама всички да седят тука. Ицо! Това е той. Не, това е зайка. Това е патка. Малките стойте тук, защото са по-бавни. Илин, Ицо, стойте тук, чухте ли? Варете, съкрийте някъде. Чули, вари до майка ти съкри. Да. Ицо и ти, вари. Ицо, Васко и Нурджан, идвайте с мен. Хора, сега ни търси. Трябва да издемем Мишо. Обратно, точно къде е. Опазвам тишина. Ходим тук. Хора, той ни видя. Хора, той ни... Мишо, трябва да ни пипнеш! Трябва да ни пипнеш! Хора, бягаме! Пожелайте ни късмет. И аз идвам при вас. Кажи му, той сама и той се смести краката. Аз ще имам да коля парка с телефона. Да.
Бягай ти! Ама не забравяй, че трябва да ни пипнеш! Дай той зад нас. Аре, той е зад нас. Той си към паркинга. Аз не го виждам вече. Що? Крият са. Утре пак ще продължим криеницата.